От днес нататък, който иска да каже нещо, просто ще си вдига ръката. Ясно ли е? Пънчо, нещо искаш да кажеш ли? Не. Проверявам дали работи новата система. Я не се прави на много умен, ела да видя дали имаш домашно. Имам. Ето го. То е много хубаво написано. Кой помага на майка ти този път? Я сега да ти задам аз един въпрос, да видя какво си научил от това, което си написал. Това е първият въпрос от твоето домашно. Кой и как произвежда електричеството? Педерасите? Моля? Вкъщи всеки път, като спре тока, баща ми каза, те с педари мръсни, пак спряха тока.